на 10-15 минути ще се опитам да ви убедя, че добрата храна е храната, която е добра за нашата микробиота. Ако ние дадем това, което на нея е необходимо, тя ще направи абсолютно всичко за нас. Ще ни даде здраве, ще ни даде щастие, емоция, ще сбъдне нашите мечти и ще направи нашето поколение, нашия живот, нашите деца много по-способни да оцелеят, да бъдат интелектуално по-добри от нас, по-можещи и много по-щастливи. Така, започвам. Може с цъкане, може с търгичката. Преди да започна, напълно ще се представя. Казвам се инженер Даниела Любенова, завършила съм висша вкусна промишленост, която се казваше така, сега ОКТ, специалност месо и местни продукти, а допълнително съм специализирала в микробиология. В момента последната диплома като експерт по черен микробиом получила в университета по образователна медицина в Москва, с което изключително се гордея. Допълнително се вълнувам от част от използването на лечебни гъби в възстановителни протоколи, възстановителни за здравето на човека протоколи. В момента прави други две специализации, още една в Москва, в лаборатория, която изследва черния микробиом, и за да не показвам пристрастие, другата е в Киев, в школа Здоровия, където се обучавам да изготвям възстановителни протоколи за хора с проблеми в щитовидната жлеза. От платформата Новото здраве, от нейно име искам да ви представя 5 оздравителните протоколи, които се използват при различни заболявания. За да се изготви един такъв протокол, трябва да се направи съответна диагностика. Затова следващото, което ще ви представя и накрая на презентацията с малко повече думи, това е хромотест, което е стандарт, не методология, не методика, а стандарти за изследване на човешката черна микробиоценоза, или казвам по друг начин, да изследваме възпаление, инфекции и дисбиозата в нашите черва, специално в тънките черва. Освен това, искам да ви представя още една иновация. Тя също е руска, нарича се по-руски кубик сна, купчето за съня или Deep Sleep. Това е едно устройство абсолютно безвредно, което нормализира нашия сън в отделните фази, дълбок, повърхностен, отсветява нашите сънища и всъщност помага ни да влезем в нормалните циркадни ритми, с което балансираме 3 основни хормона – кортизол, инсулин и мелатонин, където има хормони, които бушуват, там има и проблеми, и те никога не са сами, там идват и останалите хормони, така че това е едно устройство, което след няколко месеца ще бъде и на нашия пазар, ще може да го използваме в тази посока. Няколко въведения, няколко думи като въвеждане в термините за микробиома. Първо, микробиота, това са абсолютно всички микроорганизми, които са бактерии, вируси, гъби и простейши, които обитават определена среда. Техният дисбаланс се квалифицира и нарича дисбиоза. Микробиом е малко по-сериозно, по-голямо понятие. То включва, така споменати от мен, микроорганизми заедно с тяхните гени, заедно с тяхните метаболити. Тук искам да кажа, че за значението на нашето здраве, за нашия организъм са важни метаболитите на микроорганизмите, не самите микроорганизми като живи организми. И да акцентувам върху нещо изключително важно – микробиотичното ядро. Микробиотичното ядро са набор от бактерии,
още ще ги нарека микроорганизми, които се установява, че е постоянно или условно, относително постоянно при 90% от човешката популация, независимо от пол, раса, възраст, начин на живот, място на живот и хранене. Дисбаланса в микробиотичното ядро е свързан с абсолютно всички функционални и хронични заболявания, за които може да се сетите, които фигурират в медицинските справочници и в медицината. Намалянето на или загубата на ключови представители на микробиотичното ядро води до нарушения метаболитни, психологични, психични и изключително занижава качеството на живот и навкарва от състояние здраве в състояние на болест. Тоест грижата за микробиотичното ядро започва дори преди официалното начало на нашия живот и стига до последните дни на нашия живот, за да бъде той активен, осъзнат до последния миг, до последния ни дъх. В картинката, която виждате, съм показала 4 основни вида микроорганизми, които участват в микробиологичното ядро, както и тяхното процентно съотношение. Микробиологичното ядро трябва да бъде процент от общата микробиота и съответно в съотношението в него като процент трябва да има определен вид. Значи това са така известните ни лактобацили, елбактерии, бифидобактерии и пропиони бактерии, като там основният ни представител е пропиони бактериум Фройденрайхи. В следващия слайд съвсем бързо съм показала връзката, така наречената връзка черва. Нагоре виждате черва оста черва-мозък, с която имаме връзка с аутистични заболявания в аутистичния спектър, с абсолютно всички психиатрични и неврологични заболявания. Отстрани ос бели дробове, по тази ос се работи, има много публикации, вече особено след преминаването на COVID, изключителна връзка между черния микробиом и COVID. Ако има достатъчно време, ще ви кажа няколко иновации, наистина страшно впечатляваща информация има вече в научните сфери. Връзката с метаболитните заболявания, това са диабет, затлъстяване, с всички автоимунни заболявания, които може да се подсетите. Сърдечно-съдовите заболявания вече също се отчитат като автоимунни. Тоест имаме връзка черва-сърце с искемична болест на сърцето, ендокардити и така нататък. Долу виждаме връзката черва-кожа. За нея дори няма да говоря, това е една огромна тема, но общо взето всички кожни заболявания, всички кожни прояви в негативния си вид се отчитат и като проблем с чревния микробиом и със състоянието на чревната епителна бариера. Това, което тук не е представено и липсва тази ос, е оста черва костно здраве, която също е с огромно развитие в момента като научен потенциал и основа. Така, как се сформира и придава микробиотата? Много интересен въпрос е това. Мога да ви кажа, че последните научни изследвания показват, че микробиотата започва да се сформира още преди раждането на детето, още в първите дни на образуването на ембриона в майчиният организъм. И предаването на самата микробиота вече в по-големи количества става по време на самото раждане, а именно при преминаването на бебенцето през родовите пътища на майката. Тогава точно необходимия букет, необходимия подарък на майката, който дава по време на раждането, се случва в този момент. Можем да го наречем като една своеобразна ваксина, като един своеобразен старт. Когато детето се ражда по желание на майката или по медицински съображения, чрез цезарово сечение, тогава неговата микробиота е равна на кожната микробиота на майката. Тоест имаме една огромна разлика в началния старт. Това може да бъде преодоляно по един много елегантен начин, който сега ще споделя с аудиторията, защото няма да тръгна да убеждавам никой, че трябва да почне да ражда по естествен път или ако това се налага, въпреки че това също би бил добър избор,
Начин на следния, чрез най-обикновен тампон, стерилен, който е напоен с вагиналната микрофлора на майката, веднага след раждането детенцето се обтрива, неговото личице, кожичка, носленце, устната, устичката с съответните екстременти, които са в това тампонче. Всъщност това по този начин се запознава с така наваксва и се запознава с вагиналната микрофлора на майката, което е природният начин то да започне своя жизнен път. След което се включва кърмата, първо коластър, после кърма, с която е пак букет от хранителни вещества да се захранят микроорганизмите, които детето е получило по време на самото раждане. Първите 1000 дни на детето, основните 1000 дни в развитието на младенеца, ако те правилно са проведени, ако от гледна точка на члената микробиота им правят, неговия живот за напред ще бъде гарантиран със здраве, интелектуално развитие и наистина много щастие и късмет. Тоест, изучавайки точно този етап, аз открих поговорката, много значение на поговорката "Родима мамо с късмет, помах в късмет". До така развълнувах се, защото за мен това е като родима мамо с добра микробиота, нека ми от моите първи 1000 дни с тебе и оттам нататък вече аз знам какво да правя, защото всичко, което трябва, до някъде вече се дава. Тоест, след раждането започва един много бурен период на развитие на детето. За първата година той увеличава своята маса 3 пъти. По време на тая първа година, освен храненето, освен въвеждането на твърда храна, за което ще говори по-нататък в презентацията, искам да знаете, че чревната бариера на детето е гола и изключително уязвима. Тоест, това е като един гол нерв. И всичко, което се случва с тази чревна бариера, населяването с микроорганизми, развитието на микробно-тъкания комплекс, за който ще спомена след малко, всичко това става на един абсолютно бял лист. Дори коликите на детето, неговата нервност, неговите реакции провокират от състоянието на чревната микробиота. И разбирането на тази част от живота, на тази наука, това е нещо, което те първо предстои да бъде представено на обществеността, както лекарската, така и женската, така и човешката общественост. Това е една наука, която трябва да бъде презентирана, защото тя трябва да бъде вече достъпна, да бъде открита за всички. Хората, жените, семействата трябва да знаят какво точно се случва и какво точно в този процес, в този период на детето е важно. Затова искам заедно с вас да разбием един мит, да ви покажа, че здравето на детето започва от самата майка и още започва от момента преди тя да реши или съответно да настъпи бременност. Тук излиза малко от основната си тема, но изготвяйки презентацията реших, че мога да използвам трибуната, за да го презентирам. Това е един уникален слайд. Не съм превела, основно нещата са на руски, но мита, който искам да разбия, че детето се ражда стерилно, че матката на жената е стерилна. Това изобщо не е така. Самата матка, вътрешното покритие, ендометрия, така наречен ендометрий, той носи микробиома на майката. Тоест, състоянието на майката преди забременяването е основно за състоянието на детето, за развитието на детето по време на бременността и за съответно неговия живот след неговото раждане. Тук пропуснах да кажа в предния слайд, че първите 1000 дни на детето се разбиват в 270 дена вътре от родното му развитие и 730 дена първите 2 години от неговия живот. Тоест, развитието на детето, на неговата правилна микробиота започва от първия момент на неговото определяне като човеченци, първите клетки, които вече определят ембриона. В този слайд много хубаво се вижда как майчината микрофлора посредством плацентата, посредством връзката с детето влияе на самото дете, още докато то се развива и последствие има връзка самата чревна микробиота на майката с кърмата, която идва след раждането и съответно подхранва детето.
Тук ще ви кажа извън програмата, че в момента в Руската федерация тече финансирана от държавата програма за лечение и преодоляване на проблема с безплодието. В програмата участват 50 жени с фертилност с неизвестен генезис и на тези жени се прави съответен чекап. Чекап по тази схема, позволих си го да го събера тук в този слайд. Няма да чета нищо, който има желание може да се свържи с мен. Ето сложих брошури да дам допълнителна информация по темата. С този чекап се определя цялото състояние на жените, откриват се съответните дисбаланси и се започва в определена програма тяхното затваряне на тези дисбаланси. На края на втория месец на програмата 7 от 50 жени има спонтанно забременяване, което е над 10%, като една от жените има преживени, доколкото се спомням, две процедури инвитро, абсолютно безуспешни. Така че може да си представите в каква степен ролята на черната микробиота и черния микробиом и състоянието изобщо на микробиома има значение дори в тази сфера. Тук искам да кажа, че показала съм хронотест като един от стандартите, който се използва по време на тази кампания, по време на този тест. Той се прави в динамика, за да се види как се променят там дисбалансите, които се откриват точно в тази посока. И да се върна на предишния слайд. За да забремене една жена, самия организъм провежда свой преглед, в който установява какви са съответно проблемите, има ли достатъчно енергия, има ли достатъчно хормонално равновесие, има ли външни или други вътрешни тригери, за да може да съответно организма да понесе тази бременност и тя да бъде резултатна. И сега ще ви запозная с нашия невидим орган, нашата черна микробиота, микробно-тъканния комплекс, който ще го представя с участието на всички микроорганизми в нас и под егидата на микробиотичното ядро. Се опитах да се изразя. Още един удивителен слайд, който съм представила за вас, защото всъщност това е нашия невидим орган. Искам да погледнете в лявата част, горната лява част. Епителният слой на черната бариера се състои от един единствен слой клетки. Един единствен слой клетки, цилиндрични, които трябва да са плътно затиснати една до друга с власинките от външната част или външната част на червата. В долната част виждате вече тъканта с кръвоносната и лимфната система, както и имунната система, която произвежда своите клетки. Тук в лиловко зеленко се има обяснение. Отгоре това е един слузес, многослоен слой, наречен мукоза, в който се развиват нашите полезни микроорганизми. Неговото съществуване, неговата дебелина, неговата плътност, това е от основно значение за здравето на нашите черва и за здравето на нашия организъм. Затова в дясната част погледнете вече заболелия микробно-тъканен комплекс, вече нарушения на места, микозния слой дори липсва, самите клетки на черната бариера са разделени една от друга. Пропускливостта е по-висока, вече има така наречените пропускливи черва или синдром на повишена епителиарна пропускливост. Действието на имунната система и преминаването на изключително много тригери, имайки предвид и микроорганизми, живи, мъртви части от микроорганизми, алергейни части от храна, развитието на автоимунни заболявания, алергични реакции и други прояви. Ето така наистина трябва, в дясно така не трябва да изглеждат нашите черва. Процесът е динамичен, микробно-тъканния комплекс не се разрушава за един ден, също така не може да бъде и възстановен за един ден. За някои заболявания има сведения, че разрушаването на въпросния комплекс може да продължи 10 години и съответно при по-затегнати заболявания, като по-сериозни автоимунни,
неговото възстановяване може да продължи 1, 2, дори понякога и 3 години. Но разбира се, колкото по-рано, толкова по-добре и за няколко месеца се постигат прекрасни резултати. Искам да продължа, като вържа всичко, което ви говоря за черния микробиом с храненето. Сформирането на нашата микробиота, нашия микробиом е станало по време на сформирането ни като хора, периода ни 200 000 години. Един от основните тригери за развитието на микробиотата е храненето. Така. Искам да обърнете внимание на снимката, която съм предоставила, как изглежда една тарелка. И ще ви предоставя някои основни базови инструменти, с които можем да повлияем на храната и съответно на здравето на нашия микробиом. Още един много интересен слайд. Показала съм 6 най-известни диети или хранителни режими, да ги наречем, защото думата диета някакси хората разбират се едно, аз не бива да се храня, но всъщност това не е така. Това са хранителни режими и връзката с микробно-тъканния комплекс, който е отдолу. Картинката малко наподобява предната. Мога само да ви кажа, че безглутеновата диета всъщност повишава нашите бифидобактерии, които са така много важни за нас, но съответно намалява нашето микробно разнообразие. Следващата диета, която е кето диетата, както виждате, тя изключително много нарушава микробиомния слой и микробно-тъканния комплекс, т.е. стрелкичката е надолу като нейна полезност. Тя може да бъде много кратко време прилагана, както и безглутеновата диета не е хубаво да бъде прилагана дълго време, за да се поддържа микробното разнообразие и здравето на микробно-тъканния комплекс. Следващата диета е Low Food MAP. Това е така наречената диета, която също се използва само докато се възстановят чревните дисбаланси, т.е. не е препоръчително този вид режим на хранене да се практикува повече от 1 месец. Веганската диета, при нея също имаме повишаване на бифидобактериите, така много добри ефекти, но разнообразието на члената микробиота е така малко под въпрос, т.е. тук нещата не са желателни за дълго време, т.е. може да организма да изпадне в състояние на дисбиоза. Западната диета, там почти всички стрелкички са нагоре и съответно, примерно, колостридил пък е са надолу, колостридил нагоре, т.е. словно-патогенната микрофлора се разраства. Огромен ущърб на микробно-тъканния комплекс и средиземноморската диета, която беше спомената вчера по време на лекционната част от 2 от лекторите, която все още в световен план започва да бъде обявявана като най-добрата за поддържане на човешкото здраве и също така дигам ръка за нея от името на нашия чревен микробиом. Вчера също се спомена, че световни организации започват да препознават средиземноморската диета като най-добрата за микробиома, защото не знаят българските традиции, българската национална кухня и точно в тая посока допълнително ще ви прочета нещо в доказателство с това, което ще прочета с това меню. Цар Иван Асен II, 12 век, гощава унгарския прогонен княз, защото са пости. И така на трапезата, с който нашия цар е гостил гостите си, имало мед, топъл хляб, топъл чай, сушена риба и грозно прас. Само искам да обявя, че топлия хляб едва ли е направен с дрожди и със съвременна пшеница. Тук може да говорим с хляб кливец, направен с квас, т.е. говорим за квасник. Т.е. един списък от меню, който е изключително полезен за члената микрофлора. И сега ще разберете и защо. Така, това е пирамидата на средиземноморския порцион. Двете картинки отстрани са така много красиви, но те не отговарят точно на средиземноморския порцион, т.е. тук липсват въглехидрати с нисък гликемичен индекс, липсват ядки, въпреки че на една от храните те се виждат в една малка купичка. Ето това е принципа на здравословната порция с средиземноморската диета. Порцията се разделя на половина, като
половината са зеленчуци и една част от плодове, защото не всички плодове са подходящи за здравето на микробиома. Ако човек има съответни непоносимости или пък микробно-тъкания комплекс изглежда на по-преден слайд, по-скоро към дясната част, колкото в лявата, част от суровите плодове трябва да бъдат термично обработени и приготвени, за да може организма да свикне постепенно микробиома да започне да приема от обработено термично до вече по-сурова храна. А следващата част на тарелката се дели на 2/4, като в едната има задължителни протеини, които могат да бъдат от различен източник, животински или хранителен, както също така имаме и яйца, млечни продукти. И горната част е нещо изключително важно. Това са въглехидрати с нисък гликемичен индекс. Това са въглехидрати, които дават ситост, които ни предизвикат инсулинови бликове, които имат достатъчно в себе си фибри и несмилаем остатък, водоразтворими, неводоразтворими, несмилаем остатък, който е храна всъщност за чревната микробиота. Тук давам една ненаправена с фотошоп картинка, едно реално меню на човек, който е преминал на средиземноморска диета след съответно оздравителни протоколи. Имам забележка по тези менюта. Лично аз не виждам достатъчно протеин, тук ядките не виждам, мазнината, но все пак това е едно реално меню. Видим тази картинка. Искам да ви кажа, че когато правите вашата порция, трябва да знаете, че вътре трябва да има цветове. И ако няма някой цвят, трябва да го добавите. Трябва да има зелено, трябва да има червено, трябва да има черно, жълто, оранжево. И съответно продукти с такъв цвят трябва да фигурира. Ако няма червеното, може да се сложи няколко малини, няколко ягоди. Ако няма лилавото, може да се сложат, примерно, черници или червено зеле. Ако няма черни, имаме черни маслини. Тарелката трябва да бъде дъга. И съответно една голяма част от нея трябва да бъде в всичките нюанси на зеленото. Съвсем базови препоръки и основни ще дам за това какво трябва да първо да махнем от менюто си. Така, всичката рафинирана захар и подсладители. Тази храна не е необходима и спокойно можем да преживеем целия си живот без нея. Тоест, това не е храна, която е дадена от природата за нас. Всичко, което можем да направим, за да заменим тези продукти с други по-добри, е много добър навик, който трябва да се изработва и в нас, и в семейството ни, и в нашите деца. Това, което следващия черен дявол, трансмазнините, няма да влизам в тяхната специфика, какви са и що са. Прекомерната употреба на алкохол. Черният микробиом не обича алкохол. Разбира се, една чаша вино. Видяхте в пирамидата, средиземноморската храна фигурира, но всички искам да знаете, че алкохол повишава черната проницаемостта на черната бариерна стена, което всъщност не е добър ход. И съответно приема на антибиотици без прием на пробиотици. Няма как да минем без антибиотици. Това е едно научно достижение, което е спасило вече милиони, може би милиарди животи, но трябва много грамотно да бъдат предписвани, да бъдат използвани и задължително да бъдат комбинирани с пробиотици, които могат да бъдат живи, а могат да бъдат и метабиотици, т.е. метаболити на пробиотиците. Има доказани щамове, които успяват доста добре да преживеят когато се приемат антибиотици, т.е. не всичко се унищожава. И също така ще ви кажа, че не само живите пробиотици допринасят за нашето здраве и за нашия микробиом, и мъртвите пробиотици работят много добре. Дори в някои изследвания за проблеми с психиката, когато се
предписват невробиотици. Има изследване, че представители на един и същ щам са много по-добри за здравето и много по-резултатни за възстановяване от тяхни живи представители. И тук се подсетих за един израз от епопея на забравените. Гравайте телата, някой се изкряска и трупове мъртви литнаха за в частка и враговете тръпнат мъртви невидели в едно да се пият живи умрели. Тоест при пробиотиците това също важи. Така. Какво да добавим към менюто? 4 неща също съм решила да ви препоръчам, така основни базови неща, с които можем да подобрим здравето на нашия микробиом. Така, пробиотици, това е ясно. Изписването на пробиотици и доброволното купуване на пробиотици от магазини, кой както дойде, което там е на промоция и което там се рекламира, не е най-добрият начин. Има вече достатъчно материали, че не за всеки са подходящи всички пробиотици и човек да открие своя пробиотик, това си е постижение. Това е нещо, което така всеки трябва да направи за себе си. Пребиотиците са другото, аз малко им смених. Специално за пребиотиците има много добър набор от пребиотични храни, които, когато се включат в средиземноморския режим, когато се включат в режима на семейството и всеки индивидуално за себе си, може да се набавя пребиотици и в менюто си, без да е необходимо да ги купува като сухи добавки. Така, трета точка, това са фибрите. Това е нещо, за което изключително малко се говори, въпреки че напоследък се говори всъщност повече. Говорим за основните хранителни нутриенти, които са необходими за организма и които са протеини, въглехидрати и мазнини. Но всъщност четвъртите нутриенти, без които наистина не може да функционира нашия микроорганизъм, защото те вече са храната за нашата микрофлора. Това са фибрите. Изключително голямо разнообразие вече има на пазара от фибри. Самата наука за фибрите е много непозната за хората. Това, че има груби, фини, водорастворими, неводорастворими фибри, които могат да бъдат термично обработвани, които могат да бъдат смесвани по различен начин, които могат да бъдат сурови. Това, което искам да ви кажа е, че не се заблуждавайте, че с една шопска салата вие ще си набавите необходимото количество фибри. Една шопска салата има 1-2 грама фибри. Необходимата норма за здрав човек е от 25 до 35, дори би казал 30-40 грама фибри. Човешки популации, например племето Хунза, да не бъркам името, които са известни не само като дълголетници, но и като хора, които не познават автоимунни сърдечно-съдови заболявания, дадат до 100 грама фибри на ден. Ежедневно. Ако някой от нас похапне толкова фибри на ден, може и да не оживее. Тоест, нашата микробиота трябва да бъде обучена да ги консумира тези фибри. Западната диета, която в по-преден слайд видяхме какви поражения прави на микробно-тъканния комплекс, е всъщност изключително бедна на фибри. И ако вие решите да тръгнете по този път и да работите с увеличаването на фибрите в менюто, всичко това трябва да става постепенно и много грамотно. Тоест, аз съветвам, както и практикувам, кантарче и всеки ден фибрите се теглят. Да започваме с 5 грама, 6 грама, 7 грама, комбинираме ги водорастворими, 8-10 и така за порядка на месец. При добро себеусещане да се стигне до заветните 20-25 грама фибри при мъже, даже 30 и повече според телосложението на човека. Заради изтощаването на почвата, заради методите, които се използват в селското стопанство с увеличаване на добавите, вече голяма част от зеленчуците нямат това количество фибри, което е имало в миналото, когато са ги хранили нашите деца, са ги ползвали нашите баби, дядовци, прецители. Така че в момента определено пребиотици и така пробиотици, както и фибри, е хубаво да се взимат от маркетинговия пазар, така в концентриран вариант. Полифенолите. Да, към финала. Полифеноли,
Това е също допълнително. Тук съм ви написал един цитат, нямам представа кой го казал, намерих го в един от материалите, които четах. Всъщност ние наистина с това, което поставяме в устата си, ние всеки ден правим избор как да живеем, колко да живеем и всъщност колко да продължи нашия живот и нашето здраве. Няма да се спирам на този слайд, който е удивителен и показва нашето микробиотично ядро в различни варианти. Съвсем набързо ще кажа, бебенцето, когато се храни с кърма, когато се храни с адаптирано мляко и вижте каква е разликата, само цветово, няма да обяснявам какво е филкът и така, как изглежда, когато се започва да се приема твърдата храна. Ето подрастващото детенце, в средната най-висока линейка е как изглежда здравото детенце. Отстрани, когато има лечение с много сериозни количества антибиотици и когато детето страда от малабсорбция, т.е. не усвоява добре хранителни вещества. Червеното ушенце в това кръгче, това са протеобактерии, там са най-големите дяволчета, които се крият за нашия микробиом, са в тази групичка. Вижте как изглежда здравия възрастен човек и отстрани възрастния, който е с затлъстяване. Възрастния имаме 75-80 годишния човек, как изглежда неговия микробиом. И дълголетниците над 100 години. Искам да обясня, че в зелената част това са нашите нужни бифидоси, които са свързани с когнитивното здраве, с старческите заболявания и така какво отглеждане трябва да има и каква грижа трябва да има за тези бактерии в преднала възраст, както и когато имаме съвсем малките деца. Искам да кажа няколко думи и за хромотест, единствения стандартен тест, който се използва в света за изследване на чревната дисбиоза на тънките черва. Тук само ще кажа, че всички микробни паспорти, които се правят от фекална проба, отчитат транзиторната микробиота, тази, която е много променлива, отивате на почивка, връщате се и всъщност нея вече няма. Тук говорим за постоянното микробиотично ядро, което се сформира бавно, доста стабилно в организма, с което му трябва много време да бъде разцентровано и съответно определено време да бъде възстановено. Стандартът е патентован в Руската федерация. Така изглежда стандартният доклад. Към него ще добавя, че освен микробиома, който това са бактериите, се отчита вирома, вирусите, както и гъбичния фон, микробиома и се дават косвени маркери за наличието на паразити. Благодаря ви за вниманието. На този слайд показвам, че нашия избор, имаме избор, дали да отидем в здрави черва и съответно здраво ментално здраве и себеусещане, или да минем в сивия сектор, в който имаме проблеми с червата, не се чувстваме добре и живота ни дава необходимото щастие и удовлетворение. Благодаря ви за вниманието. Ако имате въпроси, искам всички да си вземете присъстващите тук брошури. Ще се радвам да прочетете повече, научите повече за тази интересна тема. И ако имате въпроси, да отговоря. Аз имам два въпроса. Да. Първият е с какъв материал реализирате хромотеста. Вторият е за тези мъртви пробиотици, за които споменахте. Понеже вие казахте, че по-важно за нас са метаболитите от микроорганизмите. Как мъртви произвеждат метаболити? Ще обясня. Първо да кажа за теста. Пробата, която се взима е една капка кръв. Метода на суха капка кръв, една капка венозна или капилярна кръв. Не са специални тест китове, тя се изсушава, пакетира се, това е стандарт, който се ползва и по почтата се изпраща в Санкт-Петербург, където е лабораторията, съответно доклада се покръща в комната. Метода е газова хроматография. Има софтуер, който изследва метаболитите в кръвта. Изследвайки кръв, ние не търсим вътрешните организми, не търсим тяхните метаболити, количествено и качествено се определят. Метода се използва за обследване здравето на космонавти, влиянието на космоса и тренировките върху лечението на микробиота. Използва се конструктор в Москва, в клиниката на Бухалев, ако не се лъжа, в Бухалев, от кардиолози, гинеколози, в стоматологията,
Изобщо той е медицинско помагало за руските лекари, наред с пълнокръвна и липиден профил. По втория въпрос. Така, значи, живия микроорганизъм, той произвежда с нас метаболити, които нашия организъм използва за производство на ензими, протеини, витамини и така нататък. Когато този микроорганизъм бъде унищожен или жизнедейността не свърши, и той става мъртъв микроорганизъм, ако това са лактобацили или бифидосили, неговото тяло действа по същия начин, т.е. остатъците от неговите протеини действат по същия начин, както и когато той е жив. Тоест, ние използваме и неговите метаболити, ние използваме и самия микроорганизъм. Тоест, той ни произвежда за нас метаболити, той самия става метаболити. Тук има много интересен момент, че понякога живите микроорганизми произвеждат за нас метаболити, а мъртвите тренират имунната система. Имунната система непрекъснато имат и трябват тригери. Затова, когато в организма има прекалено малко ендотоксини или липополисахариди, това не е добре, защото иначе имунната система не е натренирана. И именно това аз пропуснах в слайда с жената, да покажа, че имуноглобулините, които майката синтезира по време на бременността, всъщност, тренирайки нейната имунна система, те дават рамката на имунната система на детето. И ако майката е с прекалено активна имунна система, т.е. не протичат процеси, автоимунни и други, имунната система на детето вече е в нова рамка. То се ражда с склонност към имунодефицит. Казвам, защото работя с много деца в аутистичния спектър и ще поема дъх преди да кажа тая мисъл, че голяма част от проблемите на децата с автоимунни заболявания всъщност са дадени от майката по време на самата бременност, без естествено нито желание и знание, но благодарение на нейното състояние, което тя носи, да се отива детето.